тази вечер е благотворителният концерт, така че ние ще дадем каквото можем от себе си, за да може да помогнем хем концерта да стане по-добър, хем да помогнем, нали, чрез танците и това, което правим на Александър. Ще се опитаме да помогнем на това момче да се оправи, ако може по някакъв начин. Да, съберат средства за възможна трансплантация. Хубавото, че има готина кауза, готини артисти са се събрали. Помагаме на Сашо, едно нуждаещо се младо момче, и на един дом в Доганово, доколкото си спомням, община Лимпелин. Съединението не прави силата ми, силата идва от някакви локални такива изблици на инициатива и на желание, което, за съжаление, не винаги може да помогне както трябва, както може държавата да помогне наистина. Това е практика по цял свят. Артисти да застават за, за такива неща, така че мисля, че е нормално и мисля, че няма лошо в това. Вие заставали сте... Една велика мисъл, да. Тя гласи, не може да се помогне, може само да се помага. Което е много хубаво и дано много хора е следват там мисъл, защото тогава ще стане още по-приятно за живеене. What can you say to Sasho? Stay positive, lot of good energy and yeah, happiness, that's all. Искаме да му пожелаем да всичко да бъде окей, да бъде щастлив. Аз му пожелавам да събере парите, да има една успешна операция и живота му да бъде здраве, щастие и късмет. Ами ние сме дошли тук наистина заради Сашо и заради домът в Доганово. Правиме всичко възможно, за да помогнем, забавляваме се и продължаваме напред. Успех!